Здравейте, това съм аз Алекс и както може би видяхте по заглавието, да, ще има стрим. Сега, всъщност най-вероятно ще започна, аз ще пусна самия стрим към 9.45, но официално ще започне в 10, нали, докато изчакам да дойдат хората. Сега ще ви дам линка, ще ви дам по-точно самият, нали, линка към стрима, направо ще я поставя в описанието на клипа. 10 часа, ако искате, мога да дойдете, ще играем, ще отговарям на въпросите ви. За съжаление нямам камера. Но ще играем малко Ultimate Team, ще отваряме пакетчета, може би нещо е такова. Ще опитам да го направя така интересно. Надявам се, че ще дойдете. Надявам се, че поне примерно 10-15 човека ще дойдат, така че мога там да си задавате въпросите, мога да им питате всякакви неща, може да игра даже с някой от вас мачове, ако сте съгласни и вие, разбира се. Може и да направя някакъв giveaway, не знам, в самия стрим ще видим, всичко зависи от вас обаче. Ако искате, елате да гледате. Така че да, това беше едно бързо така introduction клипче, което да ви обясня. Сега ще бъде, ще има стрим тази вечер, за да знаете, ако искате, може да дойдете, линка ще бъде също и в фен страницата ми във Facebook, така че да.